повече гости, вие сте тук. Ти не беше загрял този студион? Кои са тука? Становището да имаш малко селитни. Ти тук излязе, бе? Ето ги влязе в кошка. Че не, бе? Как? Как прибърка ли? Ма гледай кола отгоре, а? Я си тук и най-го наше тук. Айде, пачка! Кой е това? Дай! Ти ли пукаш така? Дай грапът. Ей, все. Аз ще нагоре да покарам, няде да има. Не мога да се бавим. Сега ще замине време. Айде, давай. Пали.
Дай заедно тук, мама, майка. Пак и върви. Ти ще направо, е? Дай, върви, върви. Стане пат тявно. Два. Леко, няма ме. Yeah.
Удар който? Е, какво стана у нас? Какво стана? Няма да хвърка. А? Имаш ли трън, Дони? Нямаме трън! Снима ли, бе? Снима ли? От не снима до тео!
Няма край, майки да е. Не е бачил. О! Алло, я. Алло, на. Добре. Тук се получава някаква каша, каша от хузварни. Няма край, мама и лев. Астана! Наблюдаваме. Луда каша. Ей! Дай, сам направо, бе. Тебя си излязах. Къде наш? Там мислеш? Много ръб беше между бурето. О. И там, да с този въгъл. И аз се минах и стам. Обо. Тук имаш. Лоб, да си имаш. Оп, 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 оп. Дайчка, бе. Да дойде, бе, дайчка. Няма, няма, той ще разбава. Дайчка, леле, спрей тропа. Господин Реза набарля един корен и ще ме изтрепя. Давай, Подварната. Карпача показва храброст. Лаши го там.
Нищо. Стане, да, снега, братан, на майка. А сам, давайте, дойде, къде ще будем мотор. Е, утре, как ще похож, бъл, бъл, сот език е? Ей, да ти го навали. А сам, къде е зичето, бе? Оп, нямам, нямам. Жико! Удръпни ли, бе? Пали, бе? Жико! Давай! Няма никой, давай! Не! Кошка, дай, бе! Сега. За слева, за слева. Там ще го върна, бряхал. Ма не, бряхал съм бъл, там я го за слева. Е, дай, чо! Проблема е, че караш с стара гума, от 3 години ти е. От сватбата тя, когато ти го подарихме, бе. От кога, от кога? От сватбата? Кога му беше сватбата? Е, сега сега майшка, иша лаха, първи клас ще вземе още една. Детето му е на 2 години, гумата е на 3 години. Айде, бе, какво стана? Е, тогава смениш 3 мотора и 100 гуми. Трябвото, да. Ма той е дошъл до тука, той е. Той е само на това дърво, той като се гъкне, наговаря битра. Виж бе, какво се върни на врагнака, бе наш? Виж бе, е точно и лампа, че бе това. Не, бе, не, бе, бе. Ей, върни са врагнака, да си вяш го и става тум, бе. Само тук, бе. Само тук, бе. Там трябва прасам, че бе. Не, бе. О, аго метко идва. Бетата! Там е равнак. И виж, право го разбил, да е събил, да? Та бета не е виждала такъв взор. Е, Зико, доле, бе! Е, Сан, имаш да ви колна. Е, защо? Е, топ из мотора, отдолу, къде я видя, бе? Е, трябва да, отдолу. Отдолу. Отдолу има ли някой, бе? Е, Сане, добре, хайде, бе, там. От равната, взи ли, бе? Вземи малко въздух и там, я вдиги ти, там. Е, виж, Сан. Бягайте, бягайте, къдките, бягайте. Само тук е лошо. Къде е мотора, бе? Веш го, баталя се до отгоре, бе! Ха, почина! А, види? Да. Какво би казал? Би казал, нямам си. На теб в газа, сега починеш цели ден или рабочи на още? Ева! Господин Реза, признавам те. Е, сега вече господин Реза, признавам. Е, сега признавам. Е, това се чува, това с най-овея мус. На просто пътек да с най-овея мус. Е, го метя! Е, признавам те, бе. Ти ще баталясаш до отгоре. Да, да, преша, номер едно. Браво, господин Реза! Ауди, потегли!
Аман! Тениската му беше сива. В момента смени цвета. Е, това му дори с без мотор, гледай какво става. Да, това е номер едно. Е, дойди, а сива тениска, светло сива, сега нещо потъмня. Това хамелеон. Най-добрия. Та не е карал цветце. Е, тук бе. Трябваш да виж това бе, как ти гляда. Това бе, попадна, какво си. Е, наш, това не беше това мотор, иначе. Да бе? Я вас слушала, вас слушала, видите? Дайчка-то! Браво, дайчка-ва!
крутил много. Това там колко фокус? Пау! Йо, тук ме, прашня! Браво, Люпа! Е, катиям! Протокол! Какво ме става? Солита, дед на дуба! Е, там парното, бури долу! Е! Е, карпач! Е, да, карпач! Това къде бъде дейкова? Това къде бъде дейкова? Една къде бъде дейкова? Да, шо... Той няма как, той ако събудне. Ваше е на място. Ето, може свикнал. От кога карат в така? Удари ли това? Много, че беше газ, беше газ. Какво да приема? Е, дай ми падраса, не трябва да го видя. Куде ми кръха? Ага.